Следи ли те в социалните? Така, аз понеже не си поддържам TikTok-а, само имам достъп до него. Така, ето сега, понеже с теб го Много ми е търсихме. интересно, Искам да ти защото покажа. нарцисиста винаги гледа, винаги Той не следи. знае, понеже той е много зле в социалните мрежи. Така, той ме следи. Ето, може да видите, да покажем на камерата. Виждате ли? Той следва наобратно, което значи, че трябва аз да го последвам него. Аз не го следя. Следва, да. Но той ми гледа всичките сторита, които пускам в TikTok. Да. Явно не знае, че го виждаме с хората, които са ми от екипа. Да. И даже ето сега ще изкарам снимки, които са ми пращали, че той и скриншотове, че той ми гледа всяко едно стори. Ето това, примерно от миналата седмица. Mm-hmm. Ето, примерно, това е от няколко дни преди това. Той как гледа нарцисиста следи бившите си жени? Всичко. Да, и нали, да не връщам. И сега сигурно гледам, но не сме. И особено теб, когато ти си успешна, красива, всичко там. Да. Така. Той не може да забрави мен. Да. Той каквото и да говори, каквото и да каже, той не може да ме преглътне, той не може да ме преодолее. Да. Аз съм сигурна, че той, когато е сам вкъщи, той седи и страда. Дори съм сигурна, че по някой път си и поплаква.